Здравейте, гледате Лице в лице. Извънредно в неделя в деня на изборите. Хартиените избори. С моите гости до 19 часа ще говорим за избора и правото на избор, а понякога и за невъзможността за избор. Първият ми гост днес е професор Даниел Вълчев. Здравейте, професор. Здравейте, благодаря за поканата. По повод отмяната на машинното гласуване имам два въпроса към вас. Първият е юридически. Според вас има ли право ЦИК, обладана от съмнение, с доклад прочетен само от председатели от един член, да отмени машинното гласуване? Това е тази част на въпроса. Втората е, има ли доверие изобщо в изборния процес у нас след поредицата скандали, които се случват? Сега, ако не възразявате, аз обаче ще започна да отговарям в обратен ред, защото това предисторията на въпроса с машинното гласуване ми се вижда изключително важен. Да припомня, че за машинно гласуване се заговори преди десетина години. Тогава беше констатирано, то това се знае отдавна всъщност, че българският изборен процес има някакви недостатъци, известни може би на всички, като се започне от това, че избирателните списъци са така направени, че ние колкото избиратели имаме, толкова сме и по преброяване, което би означавало, че нито един човек няма под 18 годишна възраст в България, което не е така, аз самия имам един такъв вкъщи, така че явно там има някакъв проблем. Но има най-различни типове проблеми, това искам да кажа. Двата обаче ключови проблема от една страна са това, което аз наричам технологичен вод, т.е. аз не искам да гласувам за вас, но моят работодател или кмета ме принуждава, или някой ми е дал 50 лева, или по някакъв начин различни техники, т.е. но аз все пак пускам това, което ми е казано. Това е технологичен вод, го наричам, събирателно. И друго, което откровенно трябва да си кажем, че е откраднатия вод. Аз съм пуснал за вас, но гласа ми по някаква причина отива за някого. Се преразпределя, друг, така наречено. Или пък съм зачеркнат, или някой е драснал, останал невалидна. Или някой ви е унищожил бюлетината, точно така. Сега. Един куп проблем. Тогава, преди десетина години, една голяма част от говорителите, с които сега са големи фенове на машинното гласуване, бяха фенове на друга техника, на интернет гласуването. Електронното гласуване, както щяло да оправи всичко и така нататък. Това е нещо, което, доколкото ми е известно, почти никъде в света не се прави. Има. Което е много, много, много опасно. Много опасно, защото то аргумент е, нарушава, че може да банкираме, да прехвърляме пари по интернет. Да. А е възможно, но да гласуваме невъзможно. А това не е така, защото тук има въпрос на тайна на вота, това дали някой няма аз да си продам вота и вие да не разберете и така нататък. И така е сложно, е безспорно. Но по-важно е другия въпрос, че тогава всъщност за машинното гласуване някакси с половиността се говореше и някакси не се разбра, че основното, което трябва да бъде решено, разбира се, да бъдат обрани част от тези недостатъци на българския изборен процес, но по-важното е, тук между другото отваряме на скоба, има едно чудесно решение на немския конституционен съд във връзка с технологията за едни избори, което горе-долу звучи така и аз сега ще го кажа като своя мисъл с извинение. Както и да бъдат провеждани изборите, за да бъдат те честни и открити, би трябвало среднограмотни хора, без специална подготовка, да могат да проследят процеса от първата стъпка до последната. Тоест от момента, в който някой е задраскал, пуснал или каквото е там, така, до момента, в който се каже в България се случи еди какво си. Това не беше разбрано и в първия вариант машинното гласуване всъщност беше опорочено. Това може е само нещо да вметна, професор Вълчев, защото аз също се занимах с този текст на немския конституционен съд. Не знам дали знаете, вероятно знаете, че тогава машините в Германия не изваждаха разписка, бюлетина. Тоест, човека не можеше да си проследи. Ето това ще кажа сега. Докато човекът нашите машини да си в първия вариант си вадеха бюлетината, аз си четях. С тази малка разлика. Това е много важно. Огромна е разликата. Тя би била огромна, ако няма следващото изречение, което, за съжаление, ще трябва да кажа. В първия вариант на изборния кодекс, вие ще си видите разписката и ще я пуснете, но след това машината ще каже как сте гласували, а не разписка. Но тези разписки стоят и винаги могат да бъдат засечени. За съжаление, не можеш. Когато аз отида в съда и кажа, че искам да проверим в еди коя си секция поради избори, съда отказва. Защото такива бяха разпоредбите на изборния кодекс. Така че повярвайте ми,
Това беше много тежък фалстарт и хората, които го направиха това нещо с едно самочувствие на всезнаещи, направиха огромна беля българския избирателен процес. В такъв случай ЦИК възстанови справедливостта. Не, не казвам това. Вече си изцяло на хартия. Казвам, че в България, за съжаление, всички недостатъци, които ние знаеме на хартиеното гласуване към това и недоверието към него, се прибави едно ново недоверие и към новия начин на гласуване. В момента това не е така вече, тъй като сега модерно е да се казва, допускам, че от някакво важно място са го казали някакви хора да го повтарят, че това са просто едни принтери. Машините не са принтери. Да, бележките се броят, което е правилно. И никой повече всъщност не се вълнува какво се случва в системата. С тази разлика, че машината генерира изборния списък и всъщност колко души са гласували, накрая разбираме по машината, а не по същинския списък. А не по бюлетините, т.е. някой следи машината, а не бюлетината. Извинете ме, аз бюлетини мога да сложа колкото искам след това, ако напечатам. Така че по тая логика е може хартиени бюлетини да наслагаме, разбира се, колкото че си искаме. Ето, затова искам да кажа, че тук има два въпроса. И съм го виждала на запис. Нямам как хартиени бюлетини се слагат. Нямам никакво съмнение. Това за мен показва две неща. Първо, че ако искаме да сме национално отговорни хора, трябва да кажем първо, че няма начин на гласуване, който напълно да изключва човешкия фактор. Каквото и да правим, ако ние нямаме доверие на себе си, ако не се контролираме взаимно, ако няма присъствие на живи хора, винаги може да бъде изкривен резултат. Добре, понеже времето ни много бързо приключва, може ли да кажа, юридически да кажете? Белята, която е направена, е, че всъщност хората в момента, дано това да не се отрази, мисля, че няма да се отрази, но има много хора, които почнаха да се съмняват и в едната форма на гласуване и в другата. Аз лично мисля, че това, което се случи, няма да повлияе на изборния процес. Мисля, че резултатът ще се измерими с това, което щеше да се случи и в другия случай. Разбира се, неудобството, което всички ние изпитваме от това, което видяхме онзи ден, то си стои. Но тъй или иначе, според мен, трябва да се знае и всички да знаят и вътре и навън, че българският изборен процес в крайна сметка генерира онова, което хората са казали, поне в общи линии. Защото в противен случай ние още щяхме да имаме за министър-председател, да не казвам кой, от 90-те години. Въпросът е юридически. Може ли избирателната комисия по доклад, прочетен от председатели и от един член, да изпита такова съмнение, юридически кажете, и да издаде заповед, махаме машините? Не бих могъл да кажа дали може, защото ние не знаем фактите. Основното, което учиме нашите студенти, е, че за могат да... Не четохте ли доклада на ДАНС? Той вече е публичен. Не знам някъде публично да е обявен. Да, обявен. И ви откъде знаете, че това е доклад? Това е доклад. Моето разбиране е такова. Каквото и да направи Централната избирателна комисия, има си начин, по който то трябва да бъде атакувано. Аз не мисля, че ще бъде атакувано, или ако бъде атакувано, това няма да е по някакъв начин важно за изборите. Мисля, че българите, напротив, важно, даже мисля, че в някаква толкова, степен е дали участваме в някакъв сценарий, игра, някаква сплетня, ако щете. Ама ако това имате много предвид, дали някой е имал и предвид... И това с участие на висши органи, съгласен, ако е така. Но ако имате предвид, дали някой е искал нещо финално да постигне, аз нямам никакво съмнение, че това е така. Тук по-големия въпрос за мен е, ние за какво въобще гласуваме? Ма то това трябваше да бъде според мен разговора, защото ние че се занимаваме с такива неща, които са, да кажа, дребни. Ние след 5 години няма го помним това. По-важното помним, е, че... Вижте как Костин Брод помни. И какво му помним на Костин Брод? По-големия въпрос е за какво наистина гласуваме. За какво гласуваме, защото българското общество е много разделено. Много разделено. И според мен на тези избори по някакъв начин ще се получат демаркационни линии, които ще имат значение и за напред. Това е което аз и ще мисля. Го анализираме при следващото ви гостуване. Благодаря с за този разговор. Благодаря. Сега следва...